Имате много пациенти, попълвате тонове документация на ден, пред кабинета си имате опашка от хора, които ви чакат и малко време. Можете ли винаги да помните цялата информация за всички лекарства? А за иновативните лекарства и техните разнообразни комбинации и дозировки? Почти невъзможно. Затова създадохме rochemd.bg, защото искаме да направим информацията за нашите лекарства лесно достъпна. Искаме да имате нещо, което улеснява работата ви и е полезно всеки ден. Сайтът ни rochemd.bg е предназначен за медицински специалисти и достъпът до продуктовата част става чрез регистрация. Бързо и лесно. Какво може да намерите на сайта? Всички клинични данни за нашите лекарства, информация за изписването и начина им на приложение, данните за безопасност и ефикасност, които са налични, цялостна версия на последната актуална кратка характеристика на продукта. Искаме да можете на същото място да се информирате за важните научни събития във вашата професионална област, да откривате бързо и лесно публикации в PubMed и да ни задавате медицински въпроси за нашите продукти. rochemd.bg има и отворени страници за над 14 заболявания, по които работим. Там можете да научите повече за заболявания, които ви вълнуват, но по които не работите пряко. Цялата информация в rochemd.bg е реферирана с научни публикации и се преглежда и актуализира периодично. Нещо не ви харесва? Не намирате нужната информация? Искате да има още и още? Кажете ни. Нашите представители са винаги готови да чуят вашата обратна връзка. Така ще направим rochemd.bg още по-добро място за вас. Нямате регистрация? Направете я бързо и лесно сега. Имате проблем? Нашите представители са винаги готови да помогнат. Искате да ни пишете? Можете да го направите по всяко време. Запазете линка за rochemd.bg на телефона, таблета си или компютъра, който ползвате най-често, и не е нужно да въвеждате всеки път потребителско име и парола.